направихме най-голямата издавана книга в България, издателство Нитон, с екип. Това е Славейковата Библия. Откакто съществуват 1508 година, началото на първопечатните издания, книги, до момента това е най-голямата издавана книга в България. Какво представлява, как е направена, в каква връзка решихме да я направим? Ще дам думата на доктор Петър Граматиков, на който казвам добре дошъл. Радвам се, че отново сме заедно. Добре заварили. Да разкажеш малко повече за въобще за Славейковата Библия и за този екземпляр, който наистина си получи нещо уникално. Използвам времето и искам на първо място веднага, защото за мен това е много важно, да ти благодаря за това, че ти преди близо 2 години ми се върза на къла да направим това нещо и ти ми помогна от самото начало. Благодаря ти. Благодаря, че издадахме фототипно Славейковата Библия. Благодаря ти, че и си съгласи да направиш тази книга Славейковата Библия век и половина, която е прибавихме към комплект. Доктор Граматиков. Наистина това единствено бутиков екземпляр от Славейковата Библия, който е с впечатляващи размери и характеристики, технически 52 на 72 на 14 см и тежината и с метално обкованата ръчно корица е 33 кг. Търсеният ефект естествено не е в рекордите на Гинес за България само, но по този начин ние наистина успяваме да завършим тази поредица от 150 годишнини, свързани с възстановяването на независимостта на българската самостойна народностна църква. Централният юбилей, който отбелязахме през 2020 година, беше учредяването на българската екзархия със султанския ферман от 28 февруари 1870 година. Тази наша екзархия просъществува 73 години. До 1945 година, когато е паднала схизмата и после до обявяването на българската патриаршия, каквато е днес българската православна църква. Вторият юбилей миналата година по така един много достоен начин с юбилейното издание фототипно на Славейковата Библия с така претурката научен коментар в един много стилен луксозен футляр за двете книги. Почетохме труда на Славейков, неговия преводачески екип, приноса на всички наши възрожденци и чужденци, спомогнали за да се появи първата българска библия на съвременен български език през 1871 година. Би ли ни разказал нещо повече за самия превод? Как става превода? Кой решава да го прави? Колко време превеждат? Разбира се, но третият юбилей, който само преди няколко дена се навършиха 150 години от изборът на първия български екзарх
през февруари 1872 година е не по-малко главен, защото и важен, защото една църква, един народ без духовен пастир, без духовен глава, нали, тя не е пълноценна. Затова тези три юбилея предизвикаха, нали, и логичният завършек с тази най-голяма печатна книга в България, която ще бъде и изложена съвсем наскоро до дни в перлата на Пловдивските музеи, епископската базилика на Филипопол. Да, може би сега е момента да кажем на нашите зрители, че от 3 март до 10 април всеки, който желае, ще може да отиде да види този екземпляр, единствен към момента, на Славековата Библия в епископската базилика Филипопол. Да. Там заедно с нея ще бъдат изложени една малка изложба от табла, свързани с българската екзархия. Историята на юбилея на българската екзархия, който имаме тази година. 1871 година се появява Славековата Библия. Това е първият екземпляр на печатна се появява тогава. Преди това, как се стига до... Защото това все пак е 1054 страници. Стария Нов Завет, цялата Библия. Преди това, би ли ни разказал за опитите, докато се стигне до този цялостен превод? Доколкото знам, библейските дружества, руското библейско дружество, британското библейско дружество имат участие. Би ли ни разказал нещо повече за това? Да, да. Библейските дружества са основен инициатор и това е в тяхната мисионерска, катехизаторска, евангелизаторска дейност, програма да предоставят на всички народи Библията, свещеното писание на техния майчин език, на разбираем език. И преди 200 години, значи 50 години преди издаването на Славейковия превод на Библията на български, започват първите опити да се здобием с превод на модерен, на съвременен за това време български език. Не случайно този екземпляр, след като бъде представен в България, ще бъде подарен от издателство Митон, ще бъде подарен на Патриаршеската библиотека в Москва, като един символичен жест на благодарност за това, че наистина руското библейско общество в Санкт-Петербург е първото, което се е загрижва за българския народ, за стотиците хиляди българи, живеещи на територията на Руската империя и за милионите живеещи на територията на Османската империя. И през 1821-22 година започват първите стъпки, конкретни, за изготвяне на български превод на модерен български език. 1823 на бял свят се появява първият така отпечатан екземпляр, първият тираж, който поради редица причини, технически, езикови, дори и политически, с смяна на управлението в Руската империя, не придобива гражданство, така няма живот, не е разпространен. И от него е запазен един единствен екземпляр, който се намира в Руската държавна библиотека в Москва в момента. Но така или иначе, това дава тласък, започват
поредица от по-малко или по-успешни опити за преводи от Новия Завет, на части от Стария Завет. Появява се и превода на Неофит Рилски. Въобще 50 години неуморен труд. Той е направен, всички тези преводи са правени от българи, наши възрожденци, хора отдадени в полза роду, за да се стигне до тази еманация 1871, където Славейковият превод, подкрепен от британското, от американското библейски дружество, вижда бял свят. И първите екземпляри се появяват точно преди приключването сесиите на Църковно-народния събор, на първия Църковно-народен събор, на тази новоучредена българска екзархия, което не е случайно. Интересът е бил отвсякъде изключително голям. Дори в американските дипломатически документи намерих една докладна, предоставена на Конгреса на Съединените американски щати, заедно с годишния адрес на президента на 4 декември 1871 година. И докладната е от резидентния министър на САЩ в столицата на Османската империя, господин Исак Ноен Маквинг, до държавния секретар Хамилтън Фин, който е посланник, нали, и посланника на САЩ в Истанбул, пише до държавния секретар на вниманието на президента Юлисис Грант, че се проявява задълбочен интерес към българските дела в империята и близо година след учредяването на българската екзархия през 1870-та, докладва за текущата сесия на българските делегати от Църковно-народния събор и опитът им да защитят църковната ни независимост като едно от най-важните събития в политическия живот на империята. Това не е случайно, защото интересът на Америка, на американските мисионери към Османската империя е логичен. По принцип западните държави, по принцип християнските държави са се така грижили за добруването на християнските поданици на Османската империя. И освен библейските книги, освен проповедта, те са донасяли у нас през 19 век в европейска Турция. Те са донасяли западната култура. Донасяли са класическата музика, класическите инструменти, последния писък на най-високите технологии от това време, за което имаме достатъчно свидетелства. И Маню Стоянов споделя в изследването си за американските мисионери, особено в Пловдив, как пловдивските кокони с нетърпение са чакали да бъдат поканени на жур, на парти, на гости в домовете на пасторите, на американските пастори. Това е 1858-1859 година. Защото техните жени им показвали хладилник, показвали имперална машина, което е било непознато. Нали? Това са тези дървените кутии, в които най-отдолу има чекмедже с лед. Това е хладилника на 19 век, което е американско изобретение. Естествено, печатарските машини, всичко това също така навлиза в Османската империя от Съединените щати. Най-модерните за времето си печатарски машини, технологии. Много добре знаеш като издател за арменските печатници в Истанбул, които всъщност обслужват и печатат почти всички български книги, са печатани в тези най-съвременни цариградски
печатници, собственост на арменци предимно, както и славейковата. Има двама, Бояджиан и Дивичиан. Да, да. Това са двамата арменци, да, които държат, да, в общи линии целият, да, печатарско-издателски бизнес, да, в Цариград. Между другото, в този период има издадени 202 книги на български език. И в общи линии те представляват, как да го кажа, това е една неоценима заслуга за просвещението на българския народ по това време. Доколкото знам, са били 7 печатници в Цариград. Да. Нека да се върнем на Славейков. Спомняш ли си името на първата българска печатница 1844 година? Едно дълго име беше пчела. Трудолюбивата пчела, да, да, да. Да, да, трудолюбивата, да, пчела. Да, да, да. Ами, да. Точно 1844 е първото списание българско, но то е в Смирна издадено, не е в Цариград. И всичките тези така купнежи, тази жажда за независимост, била тя културна, църковна, на християнските народи и въобще на всички етноси в Османската империя, се е подкрепила от усилията на султаните реформатори през 19 век. Иначе, ако това бяха просто едни кръволоци, едни абсолютистки така монарси, диктатори, щяха да ги изколят. И това, напротив, самите султани са подкрепили озападняването на империята. Виждали са доброто и са го заимствали и в законодателството, нали, от западния свят. По този начин влизат и понятията за демокрация в, да, в нашия речник. Нали, самият... Да. Много искам да се върнем на Славейков. Да. Малко, като че ли, доста малко познат е за широката публика. Петко Славейков. Петко Рачов Славейков. Първо, върху превода се работи около 12 години. 12 години ти работиш за едно нещо. Аз не знам в съвремето, тая нашата държава в момента, има ли нещо, което 12 години се прави поетапно. Независимо кой дойде на вас, независимо от кой ще ти дава пари и кой... Ти правиш едно и също нещо 12 години. Имаш предвид в културата, защото има магистрали, които се правят. Е, да не ударим на политика сега. Да не ударим на политика. Да, в културата имам предвид. Да. После, Славейков, когато му се погледне живота, Вера Бонева издаде един архив, уникално интересен, ценен, с огромен архив от писма. Ти ми го даде, аз от тебе го имам този архив. И се зачетах в него. Славейков е бил уникално много действен, много неща е правил едновременно. Значи, когато му се погледне историята и се четат писмата му, се вижда, че той е на първо място учител. Славейков е журналист. Славейков е публицист, Славейков е творец като цяло, Славейков е и преводач. 12 години превежда Библията, участва в превода. Славейков е и политик, на всичкото отгоре и министър е бил. 4 пъти изгарят книгите му, архивите му. Описани са. Сега няма да ги повтарям. Да, да. Вера Бонева наистина издаде през 2020 година ръкописното наследство на Славейков в един монографичен труд. Невероятен. Невероятно. Да, невероятен, невероятно труд. И там дори някои неиздавани документи е включила, папки и така нататък. Но така интересно е да усетиме духът на
на Славейков през неговата собствена ръка. Наистина писмата му са много интересни. Сега, за тия 12 години превод, нека да не забравяме, че това не са случайни хора, които са превеждали. Това са били много отговорни хора. Включително и двамата, тази преводаческа комисия, включва и двама американски мисионери, методистите доктор Алберт Лонг и лингвиста доктор Илаяс Рикс. Освен Петко Славейков, участват Константин Фотинов и Христодул Костович или Сичан Николов. Толкова е качествен този техен първи библейски превод, че множество издания претърпява, преиздания, допечатки, преиздания, ревизии, било то в Цариград, в Нью-Йорк, Лондон, София, нали, до излизането на първата синодална библия, отпечатана от Българската православна църква, Българската екзархия, 1925 година, това е преводът библейски, който обслужва повече от духовно. Половин век той се ползва, този превод. Да. Да. Това обяснява от една страна дългото време на превод. Има и много неща, които се правят за първи път. Нали? Както самият Иван Вазов определя, че Славейковият превод е вододелът между съвременния български език и онова, което е до него. Тези диалектни, тези борби между северно, да, южно и така нататък. Но с тази... Южно-българското се налага. Да. Да. Така можем да кажем. Това е описано малко по-подробно, може би, отколкото трябва, но в така съпътстващата временната юбилейна изложба в епископската базилика, брошура на български, английски и руски език, ще се намери така една подбрана, синтезирана. Да, ето това е брошура. Да, синтезирана информация за тези перипетии, 50 годишни, докато излезе Славейковата библия. До 1879 година, това са колко там, 7-8 години, да, имаме данни, че са издадени 39 000 екземпляра. Което 36 до 39, нали, различно. Да. Което е една фантастична цифра като тираж. Бих казал и за сега, за тогава със сигурност. Това е било нещо уникално. Значи, ние издадохме фототип на Библията. Тя ще се види каква е. Вижда се каква е. Тя е обемна, голяма, тежи около 2 кг и половина. 1054 страници с дебели корици, шита. Това всичко се прави на ръка. Тогава нямало машини за такъв тип книговезване. Всичко се е правило на ръка. 36 000 екземпляра. А за 10-те години от първия тираж, за следващите десетина години, общо препечатки, допечатки и последващи тиражи са 60 000 и отгоре. Това е много мащабно, но липсата на социални мрежи нали, обяснява защо книгата е извършвала и печатното слово е играело ролята на всички днешни съвременни технологични, технически и други средства за контакт, за ограмотяване. Има безкрайно много примери. Отначало така са се въздържали да я купуват, тъй като нещо ново излиза на пазара, а и българина не е купувал
църковнославянски, гръцки библии, за да си ги държи вкъщи и да си ги чете. Тъй като и трудно ги е и разбирал. След това обаче започва един много интересен така интерес покупателски от страна на българското население и в Османската, и извън Османската империя. И цената на първия тираж, цената, която е обявена в каталогът, да, който разглеждахме, е 20 гроша. Показваме го в момента. Да, това е каталог от Народна библиотека Иван Вазов Пловдив, който ми беше предоставен. Сега използвам времето и възможността да благодаря на доктор Петко Георгиев, който ни помогна изключително много за изданието на Съвековата Библия. Той ми даде и този каталог да го видя. Ето сега публикуваме, показваме цената 20 гроша. Колко са 20 гроша по това време, доктор Грамотиков? Ами, аз прибягнах така до една с тефтерчето на Левски. Да. А там има описание там за какво, колко има, е давало. Какво е харчил, да. Какво е харчил дякона Левски. И да речеме, на 74-та страница от тефтерчето, личното, което знаеме и което е достъпно, то е издадено, да, онлайн, свободен достъп има, да, на 19 февруари той си записва, че половин годишния наем, кирия, за къща в Ловеч си е платил на 19 февруари 60 гроша. Половин година е 60 гроша. Да. Значи за това означава, два месец, да. Наемът е 10 гроша. Да. Това означава, че една библия струва двумесечен наем на къща в Ловеч. Да. Не е малко това. На същата дата, нали, други разходи на Левски, такъм закон, който включва и седло, и геми, зенги, и с каишите, 130 гроша. Значи, такъм закон, това е, така да се каже, половин автомобил. Нали? Това е добро сравнение. Нали? Да, половин автомобил. Да питам, какво значи такъм закон? Да. Може би всичките там негови... Всички, да, юзди, да, така, да. Шпори, да. И, което е интересно, личните му разходи включват шеф на една шуба, на една моя шуба и панталони, 54 гроша и половина. Което е горе-долу двумесечния наем, значи три библии за едно палто, за един кожух и едни панталони, вероятно с материали на шивача. Да. И, така. Така горе-долу. Тоест, изданието не е струвало малко пари. С две думи. Ами, 20 гроша са били доста пари за времето. Сега, колко са били, важно е какви са били доходите, нали? Но само след няколко дена, на 23 февруари, Левски пак описва какви са му били разходите при пътуването от Ловеч до Троян за трима души. И са спирали по кулите или там по беклеметата, където има спирки. Нали, да пият кафе. И за кафе на тримата 5 гроша са дали. Това са няколко... Ма не за веднъж. За целия път. Период от, нали, време, да. За няколко спирки, там колко? 10 на кафета, 5 гроша. За някой човек. За трима души. Да. Общо. И може не са само кафета, може и хапване, може и... Може би, да. Сено за коня. Да, да. Но 5 гроша, значи 4 такива пътувания... Една библия. Да. Да. 20. Това е интересно сравнение. Да. Не знам някой да го е правил до сега. Ами вече, за да видиш разликата с цената, обявена за второто издание на библията, 6 златни франка. Да. Така е обявено в каталога, наистина. Да, 6 златни франка, там вече трябва да си намериш рибния буквар на Петър Берон. Там има една математическа задача за сарафи, за меняче на валута, и чрез нея може би по-лесно ще можеш да изчислиш 20 гроша към 6 златни франка, има ли девалвация, има ли поскъпване и така нататък. Това е валутните фиксинг на валутните, да, курсове, да, по времето на Петър Берон, да, рибния буквар. Да. Справка. Да. Правиш там. Да. Това е много интересно, наистина.
общи линии от 1762 година, когато се появява Паисиевата история, която де-факто и води началото на българското възраждане, до 1171 година, Славейковата Библия, което в общи линии е краят на възраждането като цяло, с тези две, каква дума да използвам, две катедрали в българската история, всъщност се формира до голяма степен на българската национална идентичност. Верно е, че за Паисиевата история има известни между 50 и 70 преписа. Някои се оспорват, някои... Но доста преписи има, наистина. Доста е преиздавана. Славейковата Библия също 71-а година, когато се появява, 3 години след това се появява второ издание. Печата се и във Виена. Значи, представете си в онези времена, при липсата на магистрали, самолети, GSM-и, камиони, тирове, карго, нали, издаваш една книга в Цариград, огромна, и след няколко години издаваш в Виена. И сега няма такъв български издател, който сега да прави такова нещо. Въпреки, че са 2 часа до Виена. Никой не го прави това нещо сега. Тогава, защо го казвам това? Възхищавам се на невероятният ентусиазъм и желание за просветителска дейност на тези хора тогава. Доктор Граматиков, как стигнахме до избора на базиликата в по-голямата базилика? Това е безспорно, че най-новият музей на Пловдив, епископската базилика на Филипопол, е уникална сама по себе си, с съдържанието си, с изпълнението си. И като локация няма как по-подходящо място. Все пак това е първата епископска, първата християнска църква в късноантичния, в раннохристиянския град Пловдив, Филипопол. Още повече, че през 2020 издателство Нитон спечели един проект по наредбата на община Пловдив за издаване на важни за града издания, да, и така издаде и е за безплатен достъп достъпно на сайта на издателството. На френски език една кратка книжка, подготвена от мене, за античния Филипопол в епохата на ранното християнство. И така гости, други интересуващи се на френски език, имат такъв достъп. Сега, както се надявам, заедно да направим и руското издание на така един основен труд, който бях публикувал за Филипополския събор. Всъщност тази твоя книга, извинявай, ще те прекъсвам, може спокойно се твърди, че най-подробният, най-големият, най-пълният пътеводител за базиликата в Пловдив. Да. Тя е достатъчно. Около 500 страници беше. Да, 400 нещо. 750 грама. Тя не може да се мери нито с 33 килограмовия туникат. Някой ще каже, тези си мерят книгите по килограми. Да, нито с юбилейното издание, което заедно с футляра и научния коментар е 3666 грама. Да, спомням, че го мерим заедно. Да, тъй като то пътува доста често по куриери в България и в чужбина. Има интерес към това от читатели, от колекционери, от библиотеки. Сега е момента да благодаря за това, че тази изложба стана възможна в голямата базилика. Значи искам да благодаря на община Пловдив за това, че позволих да се случи това събитие там. На управлението на Старин Пловдив също, които са реално, те управляват базиликата.
Искам да благодаря на Жорж Трак специално и на неговия културен център Музей Тракарт. Той ни предостави таблата безвъзмезно за Българската екзархия, юбилея. Искам да благодаря и на Народна библиотека Иван Вазов. Те ни спомогнаха много при издаването на самата Библия. С информация, с сканиране, с абсолютно безвъзмезно и с невероятен ентусиазъм. Искам да благодаря на теб, както казах в началото, че ми повярва тогава, когато нямаше тези издания още, когато само ти говорих, че ще направим еди какво си. И знам, че звучеше много странно, но ти ми повярва, благодаря ти за това. Искам да благодаря на Мимо Райчев, който на финалната права също доста така ентусиазирано и абсолютно безвъзмезно ми помогна. Мимо, благодаря ти. Искам и да благодаря на специален за мен човек, доктор Емо Гинов. Той работи в болницата в Първомай. Никога не съм го цитирал до момента. Този човек беше свидетел на моята идейна концепция самото начало и ме подкрепи още тогава. Батя, благодаря ти на теб. Имаше много хора, които не вярваха, че ще се направи такова издание. И на тях благодаря. Те пък ме ентусиазираха. Но истина е, че за да се случи нещо хубаво, качествено, значимо, сам човек не може да го направи. Това е факт. И крайно време ние като българи това да го разберем и да почнем да правим заедно неща. Заедно. Без значение от окраски и така нататък. Да не се впускаме в тази тема пак. Ами, който вярва и който не вярва, да заповяда в епископската базилика на Филипопол от националния 3 март, празник. 10 април. Да. Заповядайте да я видите там. На централното място в базиликата ще бъде, а на горния етаж ще бъдат изложени таблата за Българската екзархия. Доктор Грамотиков, много ви благодаря за участие. Благодаря ти.